съм кобрата. Това е Антон. Да, аз съм кобрата. Проблем нека. Така. Ще правим... Това е влог в хотел Мурите. Какво забросвил това? Ще правим много влогчета до петък. Бате, ти не се виждаш от тъпата камера? Аз се виждам. Виждам ти се главата. Да, главата. Аз да не искам да се... И така. Нищо не е станало. Нищо. Спокойно. И така. Малко така. Я, ти са минути. Ей. Ще правим клипчета. Това е моя квартирант, в който ще спим в една стая. Не е нужно. И сега ще ви покажем другите са квартиранти. Започвам. Ето предупреждение това. Дай. Моля, не подигравайте се квартирантите. Те са малко луди и безбожни. И отваряме вратата на раздора. Гангстер, пак сега на земята, фрито, какво снимаш, бе? Как си, бе? Марш тук, е! Това е Димитър. Фока! Ще застрелям! Димитър спряко на Димитра. Шемити. Застрелям! А това е Светло. Ще го застрелям! А това е опасно за живота. Това наистина ще го убил, ако не спреш да снимаш. Аз съм Свет. 3, 2, 1. Това е мъртъв. Зато ще го убил, бе. Да, служи го скелет. И Не изглежда по-умрял. А това е моя кон. Конче. така се прави идиотски кон. Обичаме да правим тъпоти, между другото. Да, чакай. Един идиот по-силен от другия идиот и по-тежък. Ще щупиш камерата, бе, ей! Май, бе, мърдай! Ще остана за пари. Смята! Ще съдя! The fuck, what? Добе! Ти още ли си бе? И ще правим импровизации са. Ще правим импровизации, глупости. Бега, бе. Аз се чуя защо никой не иска да записваме така клип. Отвори вратата! И така, това е другата част от нашата стая. Тук няма да ви покажем. Ма те не искат да се снимат. Те не искат. Те не искат да се снимат. Не искат да станат известни. Ето правим това с известно. Много ще станем известни. Все пак сме българи, бе, човек. Все пак сме българи. Хаштаг, сабскрайбъри, лайкове. Много от тия работи. Хаштаг, фенерчета. Хаштаг, тупота. Е така. Какво става тук? Ей! Ще пръснеш камерата. Днеска ще ви покажа малко бойни изкуства. Ти си го слушаш. Започваме с Не, задържаха, бе. идиот. Добре, гледайте сега! Ще го цепнем в главата. Цепна ме в гърба! Дайте! Бате си! Дай аз. Дайте, бе. То послушай. Сега идвам толкова, гледайте какво прави с телефона. Гледайте какво става. Снимай. Снимай. Кобрата си има долу, бразва. Бразва мен. Това е бразва мен, дами и господа. Не е бразва мен.
Да. Тя трябваше да умре. Това е най-естичното умиране на света. Дори не знаеш къде ми сгубиш пушката. Тан, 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 тан. Забито. Сега ще се молим на Бог. Мъкни, Това е защото е един лъв. тъпо така. Добре, бързо сглобяваш се, който горе-долу прилича на пистолет, като не го сгубиш. И аз го схванах. Иначе, като го разгубиш и после отново го сгубиш, става една хубава пушка, която може да пръща. Главата! Между другото, може да се крием и тук, но мога да ни затворят и затова да го правим. Я чакай, вземи лапата и е така, като зловещото такова. Много яко ще изглежда. Ау! О, бата на клипа изглежда като... Бата яки. Вижте какво става с това. Ето, гледайте, сега ще го цепвам главата. С капси. Изстрелите. Не с капси, капсите са друго. Това са съчми. Чма. Съчми. Така, гледай внимателно. Да. Удай ме в главата, как успя? Слагай. Давай. Никой да не се качва аниматора. О, майка ти де! После не мога да ги стаковаме тия клипове, не сме толкова добри. Стига сте псували! Знаеш как боли, бе? Знаеме, да, удари се, Как бе. боли, ама трябва да се псува се. Газа! Майната ви, ето! Цезора! О! О, май гад! Не казах сума. Така. Това мисля, че ще е статия, която ще снимаме. Майната ви! Аз мисля, че ще спра клип. Излезте имаше някакво прекъсване, защото един почна да псува, а ние не можем да сложим цензура, защото сме накадърни.